Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как можете да скриете разпределителна кутия, която не съответства на размера и е монтирана прекалено навътре в стената и не може капачката да й бъде сложена. За целта, ако не сме си измерили какъв ни е размера, трябва да си вземем няколко кутии, с които да пробваме коя ще ни стане най-добре. И изрязах ненужния размер, който ще ми бъде отдолу. Има едни надстърчащи елементи, които също е необходимо да ги изрежете. Без значение коя капачка ще използвате, ако тя ви стъпва на стената. И виждате, пасва много добре. За да можем да я монтираме здраво, ще използваме 3 в 1 уплътнител, лепило и пълнител на окс, който може да се боядиса след това и е много устойчив. Също така ще използваме и пистолета на окс, той е двускоростен пистолет. Тук има едно палче, с което ние си сменяме скоростите. Това е за различни плътности на уплътнители, силикони и всякакви лепила, които ползвате. Когато лепилото е по-гъсто, ви трябва бавна скорост, 24. Предавателно число. Когато лепилото е по-рядко или пък искате по-бързо да излиза и повече да нанасяте, използвате 12 предавателно число. Има също така и буталце за човка. То е достатъчно дълго, за да може да пробие засъхналото лепило или пък съответно силикон в човката на картуша. И когато не сте го ползвали от дълго време, ще да пробиете и да можете да работите по-лесно. Той се прибира много лесно, има си гнезденце, където тук застава да не ви пречи. Можете и да въртите самата приставка отпред, спрямо вашите нужди, както ще ви е най-удобно. След това взимаме си нашата капачка и нанасяме лепилото по периферията и там, където искаме да залепне. Слагам си от четирите страни по периферията лепилце, то е бяло. Изключително еластично е, може и да се боядисва дори. И слагаме и от вътрешната страна. Освобождаваме палеца на края, лепилото да не излиза излишно. И след като си знаем как трябва да ни бъде разположена капачката, и си я слагам центрирана на отвора. След като си я сложим, виждате как от всичките страни излиза лепило. Ако искате, можете дори и е така леко да размърдате, за да сте сигурни, че ще ви залепне по-хубаво навсякъде. Сега идва момента, в който този силикон трябва да се заглади. И тук всички майстори използват универсалния инструмент, техния пръст, само че този пръст можете да го сложите в нечий, внимавайте какво си мислите, в нечий нос, за да не работите с пръсти, защото това не е инструмент. Хората са направили ето такива шпаклички за силикон. Вие можете да заглаждате и да не си цапате ръцете. Има различни възможности, не е необходимо да пръскате с води, с веро, защото вие така не можете да уплътните хубаво. Взимате си само шпакличката и си заглаждате с нея. Взимате си туалетна хартия, за да може излишния силикон или лепило да го оставяте в хартията и обирате абсолютно всичко, което има. Ето, това лепило, както ви казах, то се боядисва отгоре без никакъв проблем. Тук виждате дори по стената да има, вие можете да го оберете много хубаво и много плътно. Сега, това лепило, което ни е останало, дори можем да го използваме повторно. Замажем дупчиците на винчетата, които са на нашата капачка. И виждате как изглежда. Всичко е оплътнено хубаво. Тук дори имаме една дупка, кучето изяде стената, затова трябва това нещо да се замаскира. Аз директно ще си зашпаклувам следите от зъбите му с този материал, защото това е пълнител, лепило и уплътнител. И мога да го използвам директно и за това нещо. Оставаме да изсъхне и след това можем да го боядисаме. Когато свършите работа с вашите шпаклички за силикон, можете с обикновен спирт да ги почистите. Взимате си спирт, взимате си малко хартия и ги забърсвате да няма по тях останало лепило, да няма останал силикон или какъвто и да е материал, с който вие ще работите, за да можете да се ви чисти за следващия път, когато ще ви е необходимо да ги ползвате. Вашият пистолет със скорости можете да поръчате още сега от линка в описанието, а брутално здравото лепило, пълнител и уплътнител на окс също можете да поръчате от линка в описанието, за да може да монтирате всякакви предмети на всякакви условия, да запълвате пукнатини, фуги и каквото и да било. Пакличките за силикон също може да поръчате още сега от линка в описанието. Това не са инструменти, ето това са инструментите. Пазете си ръцете, те ще ви трябват за други неща. Очаквайте скоро следващото ни видео. Споделете видеото с някой, ако смятате, че ще му е полезно.